Настанихме се, но моят съквартирант ме напусна. Втората най-добра локация за разпускане след Приморско, особено в края на лятото. Но за жалост, днес ще видите една от последните ми ваканции, защото пораснахме и вече няма да имаме такива почивки. Кой знае, ако направим 30 харесвания на това видео, може да измислим нещо и за следващата година. За сега това е само мечта, така че нека да се слеем с хладния есенен въздух в Банско и да започваме. И така, хора, тъй като ми стана малко самотно, сега ще се разходя малко из града. Знам, че е доста тъмничко, но все пак искам да видя дали няма да видя някой познат или поне нещо интересно. В момента е доста тъмно. Аз не си спомням миналия път, когато бяхме излезли, колкото се беше горе-долу, но имам чувството, че в момента е доста по-тъмно, а беше горе-долу по същото време. И така, приятели, ето го отново Банският център. Видях го преди точно една година, в момента го виждам отново, за което съм супер щастлив. Това нямаше да бъде възможно без вашата подкрепа. Миналото видео го харесахте толкова много, че това ме мотивира да направя още едно този път. Другата година, когато сме 12-ти клас, няма да имаме Банско. Но все пак, ако това видео събере над 20 харесвания, другата година ще дойда отново тук, за трети път. Така че, ако искате да има ново видео другата година, праскайте мощно лайк бутона и ще направя. Обещавам. Предния път, когато бях тук, посетих центъра по светло, а сега го посещавам по тъмно. Ако пък все още не сте гледали предния епизод, жестоко ви го препоръчвам. Ще излезе ето тук. Ето ги тези красиви фонтанчета. Този път е доста по-романтично и по-красиво, защото все пак излязах през вечерта. Еми да, хора, срещах моите познати. Не ми се обадиха, че ще излизат. Според мен, Банско е едно супер яко местенце. Особено през зимата, когато е ски сезона. Ето ме на една главна улица в Банско. Според мен е ужасно красиво. Вие естествено може да пишете в коментарите как ви се струва. Мале, преди беше толкова светло, а сега, точно заради това, че преместихме стрелките на часовника с един час назад, в момента е ужасно тъмно. Все пак, ако сте стигнали до тук, искам да ви благодаря, че гледате това видео и може да ме подкрепите, като цъкнете subscribe бутона. Добро утро на 30 октомври от Банско. Здравейте, приятели, от втория ден в Банско. Не знам вече дали ви споменах за хубавата закуска, която имахме. Беше невероятно. И така, хора, сега ще се разходим малко до ски пистите на Банско. По принцип иска да отида с едни специални хора, но нещо не мога да ги открия. Затова сам продължавам нагоре. Ако се чудите къде желаете да отпочинете малко от стреса в града, смятам, че Банско е идеалното местенце. Защото тук не е само спокойно и отпускащо, но и красиво. Ето и част от Банско. Ако си търсите качествен хостинг за Minecraft сервери, който да играете с приятели, то може да разгледате QGS Hosting. И ако използвате промокод ми YaniBG, ще получите 15% отстъпка за първата ви покупка. И така, хора, ето я и ски пистата, както може да видите. Ето го и лифта, започва е от там. Доста пъти съм се качвал на него. Пишете и ви долу в коментарите дали и ви сте се качвали. Сега ще се приближа малко повече. Надявам се няма да ме удари някакъв ток. Искам малко по-детално да снимам. Ето вижте вътре колко е яко. Няма никакви седалки, защото все пак сезона все още не е започнал. Очевидно няма сняг. Няма как да са каръцки. Ето от тук много добре се вижда голямото колело. Еха, какъв зум само. Току-що осъзнах колко яко се вижда тази планина. Погледнете само. Ето го и самия лифт. Тая гледка веднъж се вижда. Сега ще зумвам малко по-силно. Гледайте. Ето стълбовете, так, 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 се качва нагоре, нагоре, нагоре. Ето го отгоре лифта, гледайте. Това е чак. И продължава още колко много. Буквално два хълма изкачва този лифт. Ако не ми вярвате колко голям зум има тая камера, наблюдавайте. Вау, нали? Само се замислете колко много хора минават по това въже през зимата. Много се чудя дали ви кичката се е променила от миналата година. Смятам, че е много красиво. А вие как мислите? Пишете долу в коментарите. Кой новият красив герой?
град. Мен лично много ми хареса, но искам да чуя и вашето мнение, така че пишете долу в коментарите какво мислите за целия лагер, особено ако сте били тук. Това е краят. Благодарим за гледането. Снете лайк, абонирайте се за канала за Яни, той е хубав човек, прави много хубави видеа. Като председател на библиотечния съвет, искам да ви кажа само едно нещо. Обичайте! Така че, ако искате да таковате, искате да таковате, сега ще таковате. Какво ще я казвам? Така че, ако искате да таковате. Уха! Тъбичка! Много се чудя. Така че, ако искате да се видите... Много е светло. Така баланса. На мен лично много ми хареса целият лагер. Искам да разбера и вашето мнение в комент... На мен лично много ми хареса този лагер. На мен лично много ми хареса този лагер. И ми бил... На мен лично много ми хареса този лагер. И ми бил...